Когда ясно его вижу? Я вижу облако, как колето. А някаква птица, бе. Не, не е птица. Каква птица, бе, майко? Това ми се струва на мен. Хвана ли? Я ми дай бързо камерата. Самия облак. Е, камерата. Камерата е тук в шкафчето, айде. Отвори да. Къде аз не го виждам? Я вижда облака, където е. Това е някаква птица, бе. Не, не е птица. Стъпана, каква птица, бе, майко? Това ми се струва на мен. Хвана ли? Я ми дай бързо камерата. Самия облак. Е, камерата. Камерата е тук в шкафчето, айде. Отвори да.